редакция Радиотеатър. Мъртвата кралица от Анри до Монтрелан. Първа част. Да ви се оплача! Да ви се оплача, сеньор! Пристъпвам с меч забит в сърцето! Помръдна ли той ме разбира? Горката! Погледнете! Колко я боли! Прелива от високомерие, не друго, а собственото й високомерие разсича този меч. О, колко я боли! Ах, тя е от Навара! Сеньор, вие дойдохте в моята Навара, Бог да я пази, за да уредите с баща ми краля делата на двете ни кралства. Видяхте ме, говорихме, повярвахте, че е възможно да се осъществи сродяване на нашите корони в лицето на принца, вашия син и мен, с оглед на благополучието ни и благополучието на християнския свят. Вие двамата кралете уговорихте моето пътуване до Португалия. Тук бяхме посрещнати величествено. Студенината на принца към мен не ме очуди, нито ме опечели, гледах по-далеч. Някъде отвъд самия него виждах онова, което ми е писано да свърша. Минаха три дни. Тази сутрин Дон Педро, щом остана насаме с мене, ми разкри, че отдал сърцето си на веки на една дама от вашата страна, Доня Иньес де Кастро, и че брачният ни съюз няма да се състои. Наредиха ми да дойда тук все едно, че съм слугиня, за да ми кажат, че ме презират и да ме хвърлят обратно в морето. Устата ми пресъхват, само като си помисля за това, сеньор. Знаете ли, че у нас в Навара от унижение се умира? Дон Гусман Бланко, смъмрен от крал Санчо, моя дядо, вдигна температура, легна и умря след месец. Ако не бях млада и силна, сеньор, щях да умра от оскърблението, което ми нанесе принцът. Да умреш от наранена чест, тъкмо смърт за нашата инфанта. Постоянно разпъва на кръст самата себе си. Ах, така е, защото е от Навара нашата инфанта. Щом аз, кралят, казвам, че разбирам болката ви, но от това тя не намалява. На свой ред вие също му оскърбявате. Когато се завърнах от Навара и съобщих на принца намеренията си, усетих как пребледя и се обърка. Премълча пред мен причината. Доня Инес де Кастро не беше спомената. Не жената в мен оскърбена, а инфантата. Принцът ми е абсолютно безразличен. Сеньор, сега му оставете да се върна в Навара. Източният вятър, който довява гъсти снежни мъгли от родината ми, е като че ли по-мек от ароматния дъх на Португалия, портокаловите и дървета. Вятърът, който духа от Навара... Да си тръгнете и всичко ще изгубим. И вие всичко ще изгубите. По-добре да загубим, отколкото да търпим. Когато беше в Навара, инфантата не обичаше чак толкова наварците. Нито студа, нито снежните мъгли. Каква удивителна промяна в полза на нашата Навара. За Бога, инфанто, останете още няколко дни. Ще говоря с принца. Лудостта му може и да отшуми. Ако Бог пожелая да ми предостави небето, но постоянно го отлага, бих предпочела да се хвърля в ада, отколкото да чакам Божието благоволение. Изглежда обичате да ви боли. Обичам болката, която идва от самата мене. Навара е сурова страна. Биковете у нас имат най-твърдите копита в цяла Испания, защото стъпват винаги по каменист терен. Останете до края на церемонията по вашето гостуване. Ако Дон Педро остане непреклонен, ще си заминете, но ще избегнем позор. Ще усети отново, че дишам, едва когато корабите ни отплават. Значи ли това, че ще ви е непосилно да владеете лицето си още няколко дни? Непосилно? Виж, виж, как вирна глава с бързината на кръплива птица. Ох, как настръхна само. Слава на Бога, тя е от Навара. Ще можете ли да надмогнете природата си? Нима има нещо, което не бих могла. Какво усилие, но и какво достоинство. Моя невръстна принцесо, желая ви дълъг живот. Вашата разпаленост напомня за унази, с която се надига морската вълна. С нея разпалихте всички нас. Пожелайте ми вечен живот, за да имам време да изпълня великите дела, които съм замислила. Заговоря ли за тях, се разтрепервам. Ще изживеете живота си и то пречистено. Смятат, че от ярост и мъка се умира, но всъщност нищо не отминава така безследно, както обидата. Ако Бог склони, ако Бог склони, великите ми дела ще ме излекуват. Те ще ме пречистят. Тук ли е принцът? Очаква заповедите на ваше величество. Да почака още малко, докато се охлади гнева ми.
Сърцето ми, което дори в разгара на сраженията, никога не е загубило кралския си ритъм, сега се обърка и потръпна конвулсивно като заклан петел. И най-яростният гняв на бащата, предизвикан от сина, е по-нежен от най-нежната обич на сина към баща му. Срамувам се. Не искам сина ми да узнае, че може да му уязви така, както не би могъл и най-върлия ми враг. Но какво да се прави? То е едно от моите дела, а собствените ни дела ни покоряват рано или късно. Що ли го създадох? Защо трябваше да се съобразявам с него, след като не го обичам? Великодушният Феранте. Не зная защо всеки път, когато ме ласкаят, внезапно му облива дъжд от печал. Всеки път, когато ме ласкаят, душам гроба си. Въведете принца. Никога не съм знаел какво да му кажа, но днес знае. Инфантата сподели с мен чудовищните приказки, които сте и наговорили. Сега ме чуйте. Оттъкчен съм от моя трон, от моя двор, от моя народ. Но има още някой, от когото съм особено силно оттъкчен, Педро. И това сте вие. Признавам, че като бяхте бебе, никак не ме привличахте. Когато станахте на 5 години, ви заобичах нежно. Кралицата умря твърде млада, само вие ми останахте. 13-та година беше годината на голямата ви слава. На 13 години притежавахте изящество, нежност, изтънченост и ум, каквито никога след това не сте имали. Това бяха последните великолепни отблясъци на слънцето преди да залезе. Само че е добре известно, че слънцето ще се покаже отново след 12 часа, докато геният на детството, угаснали веднъж, ще е завинаги. Често казват, че от черви излиза пеперуда. При човека пеперудата е тази, която става на черви. На 14 угаснахте. Станахте посредствен и груб. Някога, да ме прости Бог, едва ли не ви ревнувах от възпитателя ви. Ревнувах, като виждах, че приемат онова, което ви говореше стария глупак Дон Кристовал, по-сериозно от това, което ви говорех аз самия. Но откакто станахте на 14, бях доволен, че възпитателят ви ме отървал вас. Повече не ви потърсих, постоянно ви избягвах. Днес сте на 26. Минаха 13 години, откакто нямам какво да ви кажа. Татко. Татко, когато бях млад, тези думи ме разтреперваха от вълнение. Струваше ми се, извън всякакъв политически смисъл, че да имаш син трябва да е нещо необозримо. Погледнете ме най-накрая. Погледът ви ме отбягва непрекъснато, за да скрие от мен всичко онова у вас, което не ме обича. Отбягва ви, за да скрие мъката, която ми причинявате. Знаете добре, че ви обичам. Това, в което ме упреквате, е, че нямам вашия характер. Смятате, че ви упреквам, защото не приличате на мен? Не е съвсем така. Упреквам ви, че не се стремите към висотата, която съм постигнал. Можеш да си снисходителен към посредствеността, която предусещаш у едно дете, но не към тази, която е обхванала мъжа. Незначителен сте по природа и умалявате всичко според собствения ръст. Господаро мой, ако съм се отнесъл зле към вас, моля да ми простите. Прощавам ви. Но прошката е нещо безплодно, освен това. Цял живот само съм прощавал. За мен няма нищо по-изтъркано от прошката. Татко. Някои изпитват удоволствие да прощават, но не и аз.
Накрая ето, че се озовахме в един казус, където можете да компенсирате много неща. Познавам слабо и не с декасто. От добър род, макар и извънбрачно дете. Говорят за нея с добри чувства и аз не искам да изторя зло. Но не трябва да ме затруднява. Случва се краля да се затруднява, но не и да го затрудняват. Какво възнамерявате да предприемете срещу нея? Бих могъл да я изпратя в заточение или да ви забраня да я виждате. Няма да го направя. Африканците донесоха у нас някои от своите привички и дори в двора се наложи навикът мъжът да има постоянна приятелка, освен законната си съпруга. Така че, оженете се за инфантата и не си забранявайте срещите си днес, като спазвате съответното благоприличие. Инфантата, предупредена предварително, няма да има особени възражения, още повече и в Навара свободното съжителство е разрешено от закона. Тя ще получи управлението, управлението наистина си струва това малко неудобство. Тя не ви обича, както и вие нея, а това определено е най-доброто условие бракът ви да бъде благодатен за държавата и сам по себе си. Разбирате ли ме? Настоявам да служените за инфантата. Тя е синът, който би трябвало да имам. Тя е само на 17, а мъжествени и дух е вече в състояние да допълни недостига на вашия. Според вас, ако държавата ви позволява да правите каквото си поискате, значи преуспява. Да управлявате вие е омразно. А инфантата? Накратко казано, аз я обичам. Едва не ме зашемети с воплите на ранената си гордост. Лицето е като... Но онези невръстни демони, сковани върху ризниците, които са широко отворени устана, дават вик на възмущение за вечни времена. Точно тя, да, точно тя е тази, която трябва да оглави това кралство. Представете си колко могъщи ще стане Португалия, Навара и Арагон, ще стиснат Кастилия като в Менгеме. Да, аз съм завладян изцяло от мисълта за този брак. Когато всичко ти съдейства да извършиш едно полезно дело, не бива да допускаш грешки. Зад него стои Бог. Да се опълчиш на мен, краля, е все едно да се опълчиш на Бог. Но да се опълчиш в това дело, е все едно двойно да му се опълчиш. Да живее отчасти с инфантата, отчасти с Инес, разкъсан между дълга и любовта. Не виждам тук разкъсване, а разумно разделение. Не притежавам лекотата ви да съм доволичен. Искам да се посветя на тази, която обичам и която ме обича, и то не отчасти. Значи на света не съществува нищо друго, освен вашето желание. Моето желание. Моята любов. Те за нещастие съвпадат. Има още една причина, поради която не мога да служена с инфантата. Каква? Освен това, при положение, че бих могъл да го избегна, не бих пожертвал себе си и съществото, което обичам заради задължение, чиято важност не отричам, но имам правото да предпочитам други. Една жена, едно дете, да ги създадеш, да ги направиш щастливи, да им помогнеш да преминат благополучно през мимолетния живот, има това също не е важно. Странни думи, в които не се явяват нито Бог, нито кралството. Имате любовница и не искате да се съобразите с нищо друго. Вселената там горе трябва да се подреди така, че да ви отсъди това право. Вероятно разполагам с още 40 години живот. Няма да съм безразсъден. След като могат и да не са нещастни, няма да ги направя такива доброволно. Най-накрая сте напълно откровен. Всъщност става въпрос за самия вас и за вашето щастие. Вашето щастие! Дали би да сте жена? Оставете трона на братовчет ми от Браганса. Той е лаком за такива залци. Дайте ги на този, който ги обича, не на който изпита ужас от тях. Стига нелепици. Моето потомство и памет сте вие, дори да не искате. Дори да не сте достойни за това. Размислете още. Разполагате с 5 дни, за да решите. В противен случай. Противен случай? Педро, ще ви припомня един малък епизод от детството ви. Бяхте на 11 или 12 години. По случай нова година ви направих подарък. Чудесен малък астролап. Само няколко часа след като тази играчка попадна в ръцете ви, се появихте с посърнало лице, като че ли всеки момент щяхте да се разплачете. Какво има? Отначало не искахте да кажете нищо. Притиснах ви. Накрая си признахте, че сте щупил астролаба. Аз наприказвах всичко това, което заслужаваше една такава глупост, тъй като предметът беше истински шедьовър. Дълго време ме оставихте да се вихря като буря и внезапно лицето ви посветна. Хвърлихте ми поглед пълен с лукавство и ми казахте:
Не е вярно. Астролабът е в отлично състояние. Аз не разбрах. Но защо тогава? А вие с невинна усмивка, сир, много ми харесва, когато се гневите. Това беше за да видя... За да видите какво? За да видя какво ще кажете. Е, добре, скъпи сине. И точно тук исках да стигна. Ако на 12 години сте бил безчувствен към гнева ми, кълна се в кръвта на Христос, на 26 години той ще ви накара да се разтреперите. Ах, не сте добър, господаро мой. Напротив, понякога от доброта ми идва до гуша. Ако ме накажете, ще пощадите ли Инес? Повтарям, не упреквам вас, нито Инес за връзката ви. Тя ми е известна, аз не я осъдих. Упреквам само вас за това, че не желаете да служените за инфантата. Това е всичко. Господар мой, след такива тежки думи, нима ще си отида без да съм получил вашата целувка. Да се целунем, ако желаете, но понякога се питам, защо изобщо получавам и защо даваме тези целувки между родители и деца. В такъв случай няма нужда. Имате право, няма нужда. Съдете ме сурово. Не посмях да му призна нито, че сме женени, нито, че бракът ни е вече породил у вас и своя плод. Гневът му ме парализира. След като не можем да бъдем разделени, дори и да го искаме, тъй като папата в този момент е силно настроен срещу баща ви и следователно кралят на празно упорство да ви ожени за инфантата, върнете се при него, Педро, и му кажете всичко. За препочитане да види, че го спира факт, срещу който не може да направи нищо, отколкото собственото ви упорство. За препочитане гневът му да се разрази още днес, отколкото утре. Ще бъде страшен. Ще ни обгърне като пламък. Мисля, че ще го понеса по-леко, отколкото сегашната неизвестност. Колкото и необикновен да бъде, струва ми се, че щом се разрази, нещо в мен ще извика земя. Той ще ни раздели. А не сме ли като разделение вече? Ами си иска да вярвам, да, иска ми се да вярвам, че няма да ни раздели за прекалено дълго време. Защото разберели, че всичко безвъзвратно е приключило, ще има само един изход, да го убедите да признае брака ни. И защо да не успеете? Кралят настоява за брак с инфантата, само защото вижда в нея държавник, докато самият вие сте толкова далече от това. Научете се да управлявате, скъпи приятели, поемете риска и тревогите на властта. Направете го от любов към мен и може ви кралят на своя ред ще приеме, че бъдещата кралица е обикновена жена, чиято основна причина да съществува е да ви направи щастлив. Стиснати сме в ръката на съдбата, като птица в ръката на човек. Тя то ни забравя. Поглежда настрани и ние успяваме да си поемем дъх. То се сеща за нас. Стисва ни леко и се задушаваме. След това отново разхлабва прегръдката. Ако, разбира се, вече не ни е задушил напълно. Кротост, примесена с тъга, такъв е вкусът на любовта ни. Носите ми само радост, въпреки това, мисля ли за вас, ако поискам, мога да заплача. Вече 2 години над нас тегне заплаха, предчувствие за черен тъщ, готов всеки момент да се излее, но никога не се излива. Чувствам как съдбата се трупа в мълчание. Колко пъти, докато бяхме заедно в нашата къща, аз си представях времето, когато тези часове ще бъдат вече част от миналото. Скърбях за тях в същия момент, в който ги преживявах. И ми бяха двойно по-скъпи за това, че ги има, и можех да им се радвам и за това, че скоро няма да мога да им се радвам повече. Виждате ли, аз съм като стария капитан Ороско, който в продължение на 7 години се сражава в Африка с храбростта на лъв. И когато беше отзован, ми каза: много съм доволен. Тук ще ме дойде да рискувам всеки ден живота си. Със същата простота бих казала, тук ще ме дойде да изпитвам страх всеки ден. Всяка сутрин, отворя ли очи, съзирам този страх отново като предмет, забравен предишната вечер на масата страх.
постоянен страх. Страх, който изсмуква топлината от ръцете. Наистина, ръцете ви са меки и студени. Всички са подвластни на страха. Баща ми е прекарал живота си в страх. Страх да не загуби короната си, страх да не бъде предаден, страх да не бъде убит. Виждал съм лицето му в момент, когато току-що отбелязал точка срещу противника си. Изразът на това лице никога не е на триумф, а на страх. Страхът от ответния удар. И хищните животни са подвластни на страха. Често при заре слънце ме обзема някакво безпокойство. Особено когато видят търговците да спускат кепенците. Сякаш ме пронизва копие. Точно в този момент предприемат против мене нещо ужасно. Или колко е глупово вечер, когато се събличам, точно когато разпускам косите си. Всеки път, когато отместите глава, ме лъхва мирисът на косите ви. И този мирис никога не е един и същ. То просмукан с вятър и слънце и с дъх на жар. То студен и с дъх на косена трева. О, скъпо лице, създадено единствено за моите ръце. Вие сте връзката, която ме свързва с всички същества. Да, всички същества са свързани с вас. Единствено с вас. Както плодовете са свързани с дървото. Днес аз не само ви обичам. Аз ви се възхищавам. Намирам, че сте по-смел от мен. Благодарение на това, че се безпокоя без видима причина, в деня, когато ще се товари мълнията, ще усети облегчение. Освен това, днес чувствам, че ме крепи и нашето дете. То води свирепа борба в отровата ми и аз бих се срамувал, ако не съм силна като него, за да го спася, като спася нас двамата. До там, че да си казвам, ако му дам живот без мъка, ще обесценя самото раждане. До там, че да си казвам, цяло щастие, че расте сред изпитания. Държа те, притискам те до себе си, като че ли притискам него. Вратът му не мирише точно като твое, мирише на дете. А дъхът му е като на сърна, хранен с теменушки. И малките му длани са по-топли от твоите. Ръцете му обгръщат шията ми, също както водата, наситена със слънце, се затваря над раменете, когато се гмуркаш. И там около шията ми той издава нежно кукане, все едно чета на Ника нещо. Обожавано дете, благодарение на което ще мога да го обичам още повече. Сговориш ли за него, като че ли те обгръща облак щастие? Остани за миг. Защо ме пусна толкова бързо? Това е той. Също като мига, който очаквах. Прибери се, ще му кажа всичко, както ме посъветва. Беше права, това е знак, съдбата е дошла при нас. Сир, краля! Аз съм негов слуга. Негово величество иска да види Дони Иньес де Кастро. Иска да я види насаме. Иньес, Бог да те вдъхнови. Прекарвам ръка по лицето ти като слепите, за да го запазят два пъти. Значи, ето ви и вас, пред мен, Доня Инес. Малвата ме предразположи във ваша полза. Изражението на лицето ви, обноските ви, дори дрехите ви, всичко ме убеждава, че сте от добър род. И така аз не се съмнявам, че ще откриете как да облегчите обстоятелствата, в които ни поставихте. Слугиня съм на ваше величество. Харесва ми, че по майчина линия сте отчасти португалка, а баща ви е благородник от един от най-старите родове в Галисия.
Дойдохте тук преди 2 години, за да придружите стария си Чичо, граф де Кастро, когото повиках при себе си. За нещастие той премина в Божите ръце твърде рано и ви останахте сама. Твърде необичайно положение за едно младо момиче. Може би трябва да съжалявам, че не съм ви опознал по-добре. В двореца не съм ви виждал почти никога, ако не и съвсем никога. Не бих се чувствала удобно там, след като не плета интриги. Струва ми се, постоянно щях да се питам всъщност какво правя тук. А казва, че в двора този, който е смутен, е винаги виновен. Дворът е мрачно място. Щяхте да сте като светлинка сред него. Щеше да ми се наложи да се преструвам пред ваше величество. Аз нямаше да мога. Лъжата е втора природа на придворните ми. До такава степен, че предпочитат да получат за заплаха онова, което могат да получат с добро. С измама онова, което биха получили с честност. С лицемерие онова, което щеше да им бъде дадено също толкова лесно и заради откровеността им. Това е обичайно за всеки двор. И на вас самата щеше бързо да ви хареса. Между другото е много по-важно да не лъжеш себе си, отколкото да не лъжеш другите. Ако лъжех, щях да се оплета твърде скоро в собствените си лъжи. Може би това е всичко, което ме възпира. Исках да ви накарам да се усмихнете. Когато не знаеш дали непознат е опасен или не, трябва да го погледнеш като се усмихва. Усмивката е указание, ако не е сигурен знак. Вашата напълно ви разкри. Доня Иньес, аз се пошегувах. Бъдете искрена с мен, няма да се разкаивате. Най-напред бъдете искрена, като ми разкажете за моя син. Денят, в който го срещнах, като деня, в който се родих. В този ден ми изтръгнаха сърцето и сложиха на негово място едно човешко лице. Случи се по време на празниците на трона в градините на Монтемор. Бях се отдръпнала малко настрани, за да вдишам мириса на мократа земя. Принцът ме настигна. От празника не се чу повече никакъв шум. Нищо, освен слабите крясъци на птиците, които прелитаха от клон на клон. Каза ми, че щом чул гласа ми, веднага му обикнал. Това ме натъжи. Видях го още няколко пъти в полето на Мондео. Винаги беше сдържан, аз винаги тъжна. Накрая му казах: позволете ми само да докосна с устни лицето ви и ще бъда излекувана завинаги. Той ми позволи да го направя и докосна с устни моето лице. След това лицето му вече не ми стигаше. И аз пожелах да видя гърдите и ръцете му. Много ли време мина от тогава? От 2 години живеем в един и същи сън. Където и да се намира, аз се обръщам към него, както змията извива главата си винаги в посока на своя хипнотизатор. Другите жени мечтаят за това, което нямат. Аз мечтая за това, което имам. И нито веднъж не съм пожелавала нещо, което да не му е било от полза. И нито един ден не съм пропуснала да му кажа безгласно: Бог да благослови щастието, което ми давахте. Тези чувства ще ме улеснят. Чувствам се като у дома там, където нещата са сериозни. И ще играх да се опитвам да накърня образа, който сте си създали за принца, макар че според мен той е леко разкресен. Принцът според мен е, как да кажа, принца е не особено дълбока вода. Но да оставим това и да навлезем в същността на моите грижи. Не искам от вас да скъсате с Дон Педро. Искам да се възползвате от властта си над него, за да приеме един брак, от който зависи бъдещето на кралството. Може да ви е тежко, но е наложително. Няма да ви излагам основанията. Женитбата на принца е стечение на обстоятелствата, към което през тези 2 години сте имали достатъчно време да привикнете. Уви, сеньор, искате от мен невъзможното. Доня Иньес, готов съм да отдам дължимото на чувствата, но нищо повече. Погледнете пътя, двуколката с мулето, носачите на маслини. Аз съм този, който крепи всичко това.
Владее короната, владее земята, владее този народ, който Бог ми е поверил, владее стотици и стотици хиляди тела и души. Аз съм като едно голямо дърво, което трябва да прави сянка на стотици хиляди създания. И всичко това изисква тази женитба да стане, тъй като служи отлично на политиката ми. Сеньор, дори и да желая, не бих могла да развържа онова, което Бог е свързал. Не разбирам. Мина почти една година, откакто в дълбока тайна в Браганса, епископът на Гуарда ни венча принца и мен. Не, само това не. Венчан. И този извънбрачен. Безразсъдно оскърбление и непоправимо зло, защото папата никога няма да разтрогне този брак. Напротив, ще ликува от радост да ме види в ръцете си. Женитба! Имахте леглото, не беше ли достатъчно? Защо ви е трябвало да се омъжвате? За да съм щастлива. Щастлива. Пак стигнахме до щастието също като него. Това е някаква натрапчива идея. Аз грижа ли се за това да съм щастлив? И синът ми крие това вече цяла година. Вчера беше при мен и не каза нищо, а вас е натоварил да понесете гнева ми, като при онези жалки племена, които по време на бой карат жените си да вървят отпред, за да ги бранят. Той се боеше от гнева ви. Знал е добре, че един ден ще трябва да го изтърпи, но е предпочел да отлага до безкрайност и неговата боязливост се равнява на коварството и глупостта му. Вече не е дете, но е запазил детските преструвки, освен ако не е решител на смъртта ми. Сега разбирам защо се опълчва срещу всяка идея за брак. Умрали, намига ще зацарувате. Бил съм напълно прав да смятам, че преди да заспи бащата, трябва да пъкне под възглавницата си кинжал, за да се защити от своя син. 13 години бяхме чужденци и следващите 13 години ще бъдем врагове. Това се нарича бащинство. Дон Феликс, доведете Дон Кристовал и трима офицери. Мадам, вината не е ваша. Отеглете се в покоите си, няма да ви причиним никакво зло. Дон Феликс, придружете Доня Инес де Кастро и се погрижете тя да не срещне принца. Сеньор! Дон Кристовал, ще ви възложа поръчение мъчително за вас. С тези трима благонадежни мъже ще арестувате личността, която смятах за син. Ще го заведете в двореца в Сантарем и ще го задържите там, докато определя кой да го пази. Сеньор, не аз. Някой друг, не аз. Вие точно вие и никой друг освен вас. Това измъчва ли ви? Е, добре, дойде момент и хората около момента започнат да се мъчат. Но аз съм го гледал. И добре сте го гледали, наистина. Достоен ученик и достоен син. Дон Педро ви почита и обича. Дори да не презира, дори да поръча да нарисувате образа ми върху подметките на обувките си, за да ме търче като върви. Или дори да ме заобича толкова, че да е готов да даде живота си за мен. Това вече ми е безразлично. Хайде, хайде в затвора! Затвора заради посредственост! Убия някого за това, че обичал моя син, тогава какво да правя с този, който го е мразил? Тя е отвърнала на любовта с любов. Да платя за любовта със смърт. Ще бъде прекален. Виновните са двама. Епископът на Гуарда и Доня Инес. И Дон Педро. Не ми допада страхът ви да го назовете. Епископът е в затвора. Ако всичко върви добре, ще разполагаме с главата му. Принца, вашия син, е под постоянно наблюдение. Доня Инес е на свобода. Доня Инес е най-малко виновна. Срещу нея нямаше да има нищо, ако не бяха Дон Педро и епископът. Съвсем очевидно е, че срещу тях нямаше да има нищо, ако не беше Доня Инес. Ваше Величество пита за мнението ни. Доня Инес определено не трябва да бъде повече причина за смут в кралството. Да изпратя в затвора. В заключение. Прегрешенията към държавата не се изкупват с прошка. Принцът и Инес са еднакво виновни, а само Инес да бъде убит.
Тацит пише, и двамата бяха виновни, само Куман беше екзекутиран и редът се възстанови. Готов съм да изпратя Дони и Ниес в манастир. Откъдето принцът ще накара да отвлекат преди да минат и 3 месеца. Мога да изпратя в заточение. Където и да се намира, тя ще огнища на размирици. Принцът ще събере около нея всичките ви врагове. Те ще чакат смъртта ви или вероятно ще ускорят. Защото така ще се разчисти пътя на Ниес към престола. Или всичко, или нищо. Или прошка с опасни последствия, или смърт. Всички ще смятат, че ваше величество се оплашил да пролее кръв, а това приляга зле на представата за крал. Ще кажат, че сте се осмелили да убиете Божи служител, но не и една жена, и то само защото е жена. Не вярвам потомството да му упрекне, че не съм убил една жена, която е почти невинна. Потомството щеше да нарече това дело милосърдие, ако се нареждаше в поредица от енергични дела. В сегашния случай ще го нарече малодушие. Какво намеквате? В този час, ваше величество, е не само действително слаб в някои точки, но в други е задължен да се преструва на слаб, за да заблуди успешно противниците си. Ето защо отчасти справо, отчасти погрешно, кралството минава за слабо и това положение ще продължи със сигурност още дълго време. Ще добавя, че навика да се преструваш на слаб рискува да доведе до същинска слабост. Започнеш ли да преглъщаш обидите дори от политически съображения? Ще свършиш, като ги преглътнеш всичките. С това се свиква. Чувствата се утаможват. О, инфанто, унизена, между нас има повече общи неща, отколкото предполагахте. С един жест ще можете да излезете от това унизено положение. Ще всеете страх и уважение в кралството. Слуха ще се раздуи, ще прехвърли морето, пустинята ще замре удивена. И ще изправя сина си срещу себе си завинаги. Ако и не се жива и в заточение, принца ще се разбунтува, защото храни някакви надежди. Ако и не се мъртва, той щом като не желая да си направи труда да управлява, още по-малко ще си направи труда да вдига бунт, чиято единствена цел е отмъщение. Всичко ще отмине на купи, любовта и обвиненията. Страшното в смъртта на любимото същество не е самата смърт, а как да бъдеш утешен след това. Щом ваше величество се страхува от скандал, оставете Доня Инес на свобода, но наредете да й дадат някаква храна, неподходяща за нейната природа. Това ще се окаже от голяма полза за ваше величество. Уви, всички ние тук сме твърде далече от царството Божие. Което в действителност няма нищо общо с нашия разговор. Просто въздишка, изплъзнала се мимоходом. Едно едничко действие, сеньор, ще ви избави от всичките ви въздишки. Което сега ви измъчва, ще ви даде свобода. В този случай, жената е като кокошката. Убийте и тя ще ви накрани. И не е ли безумие хората да страдат, да се оплитат, да изпадат без изходица, само защото дадено същество е живо? А е достатъчно да го премахнеш, за да се сложи край на всичко. Докато в същото време милиарди същества умират с безполезна и дори жалка смърт. Убиваш и небето се прояснява. Каквото и да стане, не съжалявам, че ми говорихте така открито. Ще помисля. Ей, пач! На вашите услуги, господарю! Предай на Дони и Ниес де Кастро да ме чака в залата за аудиенци. Вие останете за момент. Защо искате да убиете Дони и Ниес? Поради всички причини, които изложихме току-що. Не, тук има още нещо. Влагате прекалено много план. Защо искате да убиете Дони и Ниес? Защо искате да убиете Дони и Ниес? Тук има някаква тайна. Тук има някаква тайна. Отблъсна ли ви Дони и Ниес? Не може да се отрече, че изглеждате добре. Изящество, лекота, природата е била щедра към вас. Непостоянен сте като пламък, като един от онези злокобни пламъци, които витаят из гнищите блата и угасват. Поискаш ли да ги пипнеш? Искам да знам какво криете. Мъча се да разгадая и не успявам. Погледнете ме в очите. Гледам ви в очите. Да, гледате ме в очите. Лицето ви е ясно. Но мислите ли, че не знам какво може да се крие зад едно ясно лице?
Един от моите придворни, който на стари години дойде в двора, ми каза, че в деня, когато открил лицемерието, се подмладил с 10 години и така добре се почувствал. Вярно ли? Не зная. У вас има нещо, което ми се изплъзва и това ме дразни. Обичам хората пред мен да са обезоръжени като мъртъвци. Имате някакъв подмолен мотив и ще го разнищя. Когато има такъв мотив, дори и да не го осъдя, държа да го зная. Той ми принадлежи. Искам да знам вашия. Роден съм да наказвам. Не е това. Ако ваше величество ме притиска така, ще кажа каквото ми дойде. Ясно съзнавам защо ви обичам. Успяхте да спечелите доверието ми без да го заслужавате, а аз обичам ловките. Наистина ви имам доверие. Освен по този въпрос. Няма да убия и Иньес де Касто. Чухте ли? Няма да убия Доня Иньес. На излизане минете през кабинета ми, вземете оттам присъдата срещу епископа на Гуарда. Искате мъртвец. Имате епископа. Задоволете се с него. Африканците казват, че този, който е заобиколен от много слуги, е заобиколен от много дяволи. Току-що се съветвах с двама от тях, Егаш Коелю, моя първи министър, и Алвар Гонсалвиш, най-близкият ми съветник. Знаете ли какво искаха? Политика на сплашване спрямо Педро и вас. Ако имаха дързостта, която без съмнение те нямат, щяха да поискат главата ви. Настървили са се по следите ми като кучета след бик. Аз не се подадох и те ме обвиниха в малодушие. Като че ли съвсем случайно монаха доминиканец, който говори с нощи в моята капела, изнесе проповед за твърдостта. Инфантът уви тръгва утре. Ще му остави сам сред тези зали, пропити от духа и разяждан от мисълта, че не успях да задържа ловния сокол заради вас и сърдечните ви истории. Разберете положението ми. Трябва да постигна две неща. Първо, папата да разтрогне брака ви. Знам, че е силно настроен против мен, но ще се опитам да се договоря. След това, ако Рим разтрогне брака, трябва да накарам Дон Педро да се съгласи да се ожени за инфантата. Можете ли да ми помогнете? О, сир, това е мъчително за мен. Бъдете разумна, така може всичко да спечелите. Вървете при Педро и се опитайте да го убедите. Да го видя? Да, аз ви разрешавам. Ах, сир, благодаря ви! Каква радост, каква радост! Владейте се, не бързите да се радва. Кога? Утре, пред вратите на двореца в Сантарем. Не мога ли да вляза в двореца и да остана за миг насаме с него? Не навън, пред очите на стражата. А вие? Вие не искате ли да го видите? Да предположим, че го обичам достатъчно, за да страдам, че не го обичам повече. Сега вървете, Дон Иньес. Ще ми доставите голяма радост, ако ми кажете, че се е съгласил. Не казвай нищо. Не казвай нищо. Иньес, ако ти...
ни гледат. Остави ме да продължа да пия от устните ти. Кралят позволи да дойдеш да ме видиш. Той искаше да изтръгна от теб обещание да се ожениш за инфантата. Съдбата ни зависи само и единствено от него. Но въпреки това страхът, който изпитваме, някак неясен и не идва точно от него. Нима и сега, в обятията ми. Мисля за мига, в който ще те напусна. И ние се, както винаги, или в миналото, или в бъдещето. Винаги ме гледа така, като че е за последен път. Задачите ни се размърдах. Мислиш само за тях. Чули, по пътя идва някой. Почакай! Инфантата! Смятате, че съм дошла да видя принца. Съвсем не търся вас. Видяхте ли вчера краля? Какво впечатление ви направи? Добре. Аз ще ви кажа. Веришката на медальона ви отбелязала червена резка на шията ви. Това е мястото, където ще бъдете обезглавена. Боже мой. Кралите поставят лъвове на гербовете и хоруфите си. Един ден откриват един от тях в сърцето си. Видяхте ли позеленялото му лице? Все едно някой, когото са забравили да погребат. И едновременно с това смазващия поглед на лъва. Кралят страда, че скоро ще умре. А в края на двубоя викът е най-зъл. Аз не казвам, че кралят е имал явно намерение да нареди да ви убият. Той като всички мъже. Слаб, непостоянен и не знае какво иска. Но една опасна мисъл е била хлъзната като острие в съзнанието му. И той не я е отхвърлил така енергично, както е възнамерявал. Откъде знаете? Един от пажовете проговори. Един от пажовете? Най-младият е подслушал пред вратите на съвета. Егаш Коелю и Алвар Гонсалвиш поискали смъртта ви. Кралят е можел да ги прекъсне с енергично не, а те беседвали безкрайно, като адвокати. Казва пажът. Накрая кралят казал: ще помисля. Ще помисля? Това не е смъртна присъда. Баща ми твърди, че крал Феранте си играе с коварството така, както бебето си играе с крачето си. А дон Педро? Кралят говори ли за него? Според пажа, Феранте не е говорил за сина си. А сега Доня Инес, ще ви кажа следното. Утре тръгвам. Ще използвам благоприятните ветрове. Гледайте нагоре. Този облак прилича на крило. Той лети към Навара. Ето там. Още облаци. Кътрави като овце. Тръгнали са на паша в моята Навара. Вечно разпенна като море от многобройните стада. Да, утре по това време, ако Бог пожелае, ще разборя тъмното море. Предлагам ви да дойдете с мен. Ще се присъедините към свитата ми.
няма да сте в безопасност, докато сте в Португалия. Но взема ли ви под мое покровителство, кралят няма да посмее да ви пипне, не би тръзнал да ме оскърби повторно. Само че трябва да решите незабавно и да оставите вашето мондего. Зная, че хората предпочитат да умрат, отколкото да изоставят делата си. Но трябва да прецените кое е по-важно. Монтего или животът ви. Така че последвайте ме в Навара. И имайте търпение. Или кралят ще умре и вие ще се върнете и ще вземете престола. Или кралят ще нареди да погубят сина му. Не мисля, че Ферранте възнамерява да го стори днес. Но днес и утре не са синове на една и съща майка. И още по-малко, когато става дума за колебание на крал. По природа той е неуверен, но вещ в умението да пробутва неувереността си за политика, оплита жертвата си с колебания и непостоянство, но успява да представи гибелта и за добре направена сметка. Никой не знае какво мисли. И то защото няма ясна мисъл, освен тогава, когато става дума за непосредствения му интерес. Колко ли дълго още ще смята, че е в непосредствения му интерес да пощади Дон Педро и вас? Потресена съм. Във всеки случай, приемете моята благодарност. И точно вие правите това. Има два вида слава. Божествената, която се състои в това да е доволен Бог от теб. И човешката, когато си доволен сам от себе си. Като ви спасявам, печеля двойна слава. И най-вече втората. Защото природата ми диктува да ви ненавиждам. Но аз отдавам малко значение на природата. Несъмнено, мадам, защото на ваше място... Забравете се, Доня Иньес. Никой не може да се постави на мое място. Простете, инфанто. Вярно е, че рангът ви... Там, където стоя аз, няма рангове. Доня Иньес... Освобождавам ви от задължението да сте галант, но там не сте особено умела. Но какво пък? Така сте по-очарователна. Разберете, никога не съм ревнувала от вас. Дори не любопитствах да ви видя. Толкова ми беше безразличен Дон Педро. Казваха ми, тя е красива. Но аз си мислех, аз съм велика. И красивото не може да се мери с великото. После ми казаха, тя е самата нежност. И аз харесах тези думи. Преведох ги на собствения си език. Тя е приятелка на всички нежни неща. Споменаха ми за една ваша привичка. Години наред оставяте да ви средства вашия фризьор. Въпреки, че го прави безобразно, само за да не му причините болка, като го изпъдите. Не, изобщо не сте сресана зле. Срезана сте от ръцете на милосърдието. Това е прекрасно. Често оставям косата си да почине. През деня си правя кок. Само, че така после става на вълни. Уверявам ви, косата ви е съвсем добре. Не се измъчвайте. Така че пожелах да ви видя и наредих на една от приближените ми дами маркиза де Тордесилиас да застане до вас по време на месата в Санта Клара, за да мога да ви разпозная. Тъй като всички от тези дами непрекъснато сменяха местата си, за да си бъбрят, и на всичкото отгоре дрехите ни се сливаха с тъмнината, накрая ви изгубих от поглед. Тогава повиках маркизата и заповядах да скъса малко на метката ви. Как? Ваша светлост, нима това бяхте вие? Аз? Дупката се отваряше точно на шията ви. Следях ви по малкото бяло петно, което мърташе в полумрака. Наблюдавах ви дълго. Доня Иньес. И видях, че Дон Педро е имал за какво да ви обикне. Ако го познавахте добре, щяхте да разберете, че аз имам хиляди пъти повече за какво да го обичам. Вярвам ви, за да съм учтива. И знаете ли кого намерих да се моли, щом се прибрах? Маркиза де Тордесилиас. И съм сигурна, че се молеше срещата ни да ви донесе добро. И така, Доня Иньес. Изпълнете молитвата на добрата маркиза. Кажете ми, че ще ме придружите в Навара. Не, принцесо, не мога. Защо? Не бих могла да бъда друга да освен до него. Няма същество, което да си струва да умреш за него. Любимият човек. О, все още не съм проумяла как може да се обича един мъж.
Тези, до които съм се доближавала, ми се сториха почти без изключение груби и всички без изключение малодушни. Малодушие. Това е думата, която мъжете ми напомнят непрестанно. Значи никога не сте обичала, инфант? Никога. По Божията милост. Но несъмнено сте била обичана. Не, не съм запазила никакъв спомен. Хайде, Инес. Елате. Предлагам ви живот. Кралете имат палещ дъх. Ще ви изпепели. Аз не съм създадена за да се боря, а за да обичам. Ако ми бяха разрязали гърдите, още когато бях съвсем малка, оттам щеше да потече любов. Като онова мляко, което тече от някои растения, щом им прекършат стъглото. Не зная да правя нищо друго, освен да обичам. Виждате ли онзи водопад? Той не се бори. Той просто следва стръмнината. Трябва да оставим водите да падат свободно. Водопадът не пада свободно, а се хвърля. Той движи мелниците, водата е ловена в канали, греблото я бие, носът на кораба я цепи, навсякъде виждам как я насилват. А вие сте толкова мека. Когато плодът е омекнал, поглъща чак до сърцето си лъчите на сътворението. Моля ви, не ми изнасяйте похвално слово за мекотата. Ранявате ме лично. Елате в Памплона. Памплона е като вътрешен двор на крепост. Обградена от високи планини и там наоколо душата ми се рее от връх на връх и между гърдите ви е паднала една от миглите ви. Стои там като перце от лястовица, ранена в своя полет. То помръдва леко, все едно е живо. Лястовицата е ранена, Доня Инес. Колко ли дълго още ще лети, ако не намери закрила? Позволете ми да вярвам, че все още мога да намеря думи, за да ви убедя. Само като си помисля, че пътищата ни могат да се разминат, аз, инфантата на Навара, да не успея да ви убедя, да не успея да убедя човека, на когото желая толкова добро. Защо доброто, което желаеш на някого, не засиява върху лицето и не преминава в гласа, така че да е невъзможно да се заблудиш? Може би напротив, лицето ми ви плаши, защото тялото е в пот. Или казах повече, отколкото трябваше. Когато искаш да убедиш някого и вече си преминал точката, в която това все още е било възможно, всяка добавена дума само събужда подозрения. Вие сега сигурно си мислите, защо държи чак толкова на това? Няма ли тук някаква клопка? Спирам, защото устата ми пресъхна. Гледа се пяната въгълчетата на устата ми, нали? Цялата ми вътрешност е пресъхнала, като че ли се натикали в гърлото ми чак до дръжката огнена сабя. За последен път, Инес. Ще дойдете ли с мен? Принцесо, не се сърдете, не мога. Добре. Оставихте да отлети моментът, в който ви обичах. Сега ме дразните. Защо да ме е грижа за живота ви, след като на вас самата ви е безразличен? Мадам. Разочаровахте ме. Идете тогава да умрете, Доня Инес. И го направете бързо, възможно най-бързо. Дано лицето ви да не успее да се запечати в мен. Дано да се изтрие като петно от кръв по плочите, което измиват с вода. Тръгвайте, Доня Инес. Само Бог ви остава. Обърнете се към небето. Там е онзи, който ще ви закриля. Гледам и небето. Това винаги ме сваля на земята, защото божествените неща, които зная, съм ги преживяла на земята. Щом като, скъпа моя, не искате да гледате небето, тогава се обърнете право към ада. Опитайте се да спечелите пажа онова адско създание и да узнаете намеренията на краля. Казва се Дино Дел Моро, андалусец е на андалусците, не може да се вярва. Готов е да предаде всичко, което му поискат. Сърцето ми няма да даде да тласна към предателство едно дете. Добре! Дони Инес, в такъв случай останете си възвишена! Хайде, останете си възвишена до насита! И умрете от това, с Богом! Миризмите, лъхащи от морето, са по-малко парливи на вкус от онези, които изпуска сърцето на 68 годишен мъж. Тази нощ сънувах, че агонизирам.
Никакво физическо страдание и абсолютна яснота. По кожата ми избиваха червени петна. Пишех по нея, а тя беше толкова разложена, че перото на места я разкъсваше. Непрестанно, сеньор. Непрестанно тези мрачни предчувствия. После зората се показа и зад завесите и дългите бели линии, като че ли ме оградиха с високи погребални свещи. Всяка или почти всяка нощ пред мен се отварят бездни. В тези мигове аз виждам. Виждам всичко, което съм създал и разрушил. Аз, кралят на Португалия, победителя на африканците, завоевателя на Индия, ужаса на всички бунтове, Феранте великодушния, клетия грешник. И виждам, че всичко ще бъде изничено и то твърде бързо от дръзките ръце на времето. Вероятно няма да остане нищо друго, освен един портрет сред още дозина такива в Армерия, Коимбра. Един портрет на мъж, за когото хората дошли на посещение, няма да са чували нищо. Единствената мисъл, която ще им хрумне, докато го разглеждат, ще е: този тук има малко по-дълъг нос от останалите. Сеньор, славата на великите мъже е като сенките. Тя нараства едновременно с залеза. Аз не съм крал на славата, а крал на болката. Сир, дон Алвар Гонсалвеш настоява ваше величество да го приеме незабавно. Ще да го приеме утре сутринта. Каза, че известието е много спешно. Предай му, че ще го видя утре. Но, може би ще ви хареса да се запознаете с човека, който изисква от мен да наредя да ви убият. Сир, тази бележка е от дон Алвар. Свързана сте с дон Педро и тази връзка може да бъде прекъсната само от смъртта на папата и от различно отношение на приемника му към мен. Уморих се. Свикнал съм големите дела да се уреждат леко и бързо, а малките с хиляди главоболи и безкрайно дълго. Това тук е голямо и мъчително. Уморих се и от вас, от съществуването ви. Уморих се да ви желая доброто, уморих се да желая да ви спася. Защо съществувате на този свят? Каква нелепа пречка са хората. Една река, една планина. Това е нещо разбираемо, нещо приемливо. Но едно клето и меко създание от плът и нерви.
което създадох е унищожен. Изгребвал съм сречето. Ръцете ми са празни. Всичко ми се изплъзва. Яро, за да се остана положението, ме не кава да разблъскам стражата. На ваше величество нанесена гнусна обида и изкуплението изисква незабавни мерки. Отряд африканци дебаркирали изненадващо в тавира, избили войниците на пристанището и разпънали капитана на кръст, непосредствено да разпънат и е труп на една куча. Отплавали почти без загуби. Наглостта на тези нещастници заслужава строго назидание. Единствено ваше величество се осмелява да нападат. Смятате ли, че биха дръзнали да атакуват някое пристанище в Андалусия или Валенсия? Никога! Значи никой не е охранявал южния бряг. По същото време флотата на Дон Лоренцо Паева била потеглила на север от Сао Висенте. Искам предпощадно наказание за Лоренцо Паева. Какво по-точно? В мирни времена щях да поискам дълъг затвор. Сега искам смърт. Защо сега да сме по-строги? Имаме нужда от виновни. Паева не е ли стар служител? Сир, очаквах кралския ви гняв и съм объркан. Остарееш ли, Донегаш, гневът става печал? Или милозливост? За да познаеш милозливостта, трябва само да се оставиш на течението. Макралят може да прости такава обида. Да, когато прошката ми дава преимущества. Значи има вероятност този мъж да спаси живота си. Сир, да приключим с това. Позволете ми да отида в Африка да потърся смъртта. Унази смърт, която е спестена на предателите. Мъртъв, аз няма да съм повече свидетел на такава безнаказаност. Не се палете толкова. Можете да се отеглите. Дон Лоренцо ще бъде повреден на присъщата ми справедливост. Няма да съм снисходителен. За момент да спрем в сянката и да чуем какво си приказва. И не се изглежда спокойна. Не ми харесват беседите из края. Напуска ги някак конкретнова. На смърт ли ще го осъдите? Склонен съм. Някой казва, че старците са задължително безпощадни, защото им остава малко време. Да си безсърдечен и неумолим е ризница срещу смъртта. Ако наистина бяхте толкова зъл, нямаше да го кажете. Виждам, че имате дълбоки познания върху човешката душа. Но ако Лоренцо Паева е виновен само наполовина, какви огризения ви чакат? Огризенията умират като всичко останало. А на някои споменът благоухае. Но може би цялата тази история ще се разпръсне като дим. Защото знаете ли какво си мисля? Че изцяло съчинена или поне чувствително преувеличен. Съчинена? Разчитат на това, че ранят ли ме на свой ред, ще поискам да раня. Но удара ще отвърна с многократно по-силен удар. И то срещу кого? Срещу Педро и вас. Но планът им ще бъде осуетен. Интригите им са ми напълно ясни. Щедър сте към нас, сеньор. Щом историята е измислена, значи няма да екзекутирате Лоренцо Паева. Бога ми, това би могъл да бъде поводът. Поводът? Но защо ще го екзекутирате? Великият адмирал каза, нужни са виновни. А Лоренцо Паева е дължително виновен за нещо. Всеки е виновен за нещо. Всички онези, които са на свобода, не знаят какво ми дължат. Но от време на време трябва да кажеш не и да накажеш строго, като избираш почти на посоки. Просто да е ясно кой е господарят. Като онези празни доспехи от легендата, изправени до стената, премазвали всеки, който минавал по желязната им ръкавица. Или историята за нашия крал, нали четвърти Кастилски. Някакъв султан възнамерявал да му върне град Трухилио, който бил завладял, но кралят умрял. Тогава приближените на краля, опасявайки се, че султанът, мучили за смъртта му, ще задържи града, настанява трупа на краля в едно кресло. Намалява светлината в залата. Вижте, също като в тази зала. И пратениците на султана връчват ключовете на града на мъртвия крал. Така и аз духом съм се отеглил от тялото на краля, но това тяло още получава почести като трупът на крала на Рим. И още убива, като го прави на посоки, също като празните успехи. Крали Болнова, тази магиосница го е обаяла, събуждането му ще е ужасно.
Как е възможно кралят да опразни своите доспехи, след като само преди няколко дена ме заведе до прозореца и каза: аз съм този, който крепи всичко това. Ето народът, с когато съм се договорил. И днес, тази нощ е изпълнена с чудеса. Чувствам, че надхвърлям самия себе си, че достигам възможно най-високия си ръст. Този, който ще притежавам в гроб. Когато ви казах: ето моя народ, не лъжех. А изговарях по навик думи, в които някога съм вярвал и в които престанах да вярвам в мига, в който ги произнесох. Също като стара кокошка, която снася празни черуки. Сеньор, не се очудвайте. Обичам да се изповядвам пред жените. Имам тази склонност. Да ги накарам да повярват, че все още изпитвам нещо. Докато всъщност нищо не изпитвам. Нищо не изпитвате. Също като пиянството на Ной. Да се махаме. Мисля, че не ги чувам, като си шепнат и бягат навън. Всъщност бягат оплашени от истината. Звукът на истината ги хвърля в ужас, като кречеталото на прокажения. Аз не само няма да ви напусна, защото говорите истината, а накрая и аз ще ви кажа цялата истина, която пазя досега. Едно дете с вашата кръв расте у мен. Дете на всичкото отгоре и дете. Значи това няма никога да свърши. Положение, че толкова обичам да съм обичана, самата аз ще създам едно същество, чиято обич към мен ще зависи изцяло от самата мен. Бих искала да му създам такъв образ на майката, че да го закриля през целия му живот. То е повторение или по-точно повторно сътворение на самата мен. Аз го създавам и едновременно с това се създавам отново. Аз го нося и то ме носи. Разтопявам се в него, изливам в него добротата си, желая страстно да ми прилича в най-доброто, което притежавам. И точно за това ще ви укорява, че сте искала да прилича на вас. Айде, всичко това ми е добре известно. Ако не разсъждава като мен, ще ми е чуждо, въпреки че то, това съм аз. Но не, то е блянат на кръвта ми. Собствената ми кръв не може да ми измами. Блянат? Не подозирате колко добре го казахте. Вие наистина бленуват.
Нима е блян плътта, която създавам от моята собствена. Това опиянява и възвисява. Като че ли сте първата жена, която ражда? Мисля, че всяка жена, която ражда за първи път, е всъщност първата жена, която ражда. Не обичам наивността. Порока и злодеянието ненавиждам, но ако трябва да избирам, мисля, че ги предпочитам пред наивността. Гледайте! То току-що притича през терасата. Тичаше, но се обърна. Малкото ми момче. Един ден, като минава покрай вас, вече няма да се обърне. Но кой ви каза, че ще е момче? Астрологът? Твърде много ми се иска да е момче. Ще се казва Дионис. Малкото ми момче с невероятни мигли. Едновременно красиво и недодялано, каквито са момчетата. И ако не е красиво, ще го обичам още повече, за да го утеша и да му поискам прошка, че съм го желала по-различно от това, което е. Познавам всичко това. Как само се целуваше този маник. Казвахме му Педрито. Но понякога, когато спеше, му прошепвахме името, казваше в съня си Педрито. Кой той? Обичта му беше неразбираема. Ако го дразнах, ако му се подигравах, ако му се карах, на всичко това отговаряше, като се хвърляше отгоре и ме целуваше. И дълго и удивено се взираше в мен. Още тогава? Началото това ме притесняваше. После го приех. Приех, че той знае какъв съм всъщност. Не, нито думите им, нито прелестните им черти спасяват хората в часа на голямото разчистване на сметките. Бих приела да намразя целия свят, но не и моя син. Мисля, че бих могла да го убия, ако не отговаря на очакванията ми. Тогава го убийте, щом напусне тялото ми. Дайте го на свинете да го изядат, защото е сигурно, че така, както бленувате сега за него, така после ще имате кошмари. Сир, грях е да кълнете така това дете, което носи вашата кръв. Обичам да обезсърчавам и не обичам бъдещето. Един ден ще го разкъсат, ще говорят лошо за него. Нима е възможно да говорят лошо за детето ми? Ще го ненавиждат, ще страда, ще плача. Владеете изкуството да докарате до отчаяние. Жените казват често, отгледах дете, за да загине във войната. Но има и по-лошо. Отгледах дете, за да живее и пропадне. А вие и Ньес, изглежда сте заложили твърдо на живота. Твърде свежа сте за някой, над когото са надвиснали сериозни изпитания. Вие също сте част от всички онези неща, които искат все да продължават, все да продължават. Също като мен сте болна, но болестта ви е надеждата. Заслужавате Бог да ви изпрати ужасно изпитание, което да изпепели безразсъдната ви наивност, така че поне веднъж да видите голата истина. Сеньор, повярвайте ми, излишно е да ми припомняте всичко, което ме заплашва. Аз не ви заплашвам, но губя търпение, като ви гледам как потегляте на ново задигнати платна по непресъхващото ни сбродно море на надеждата. В този момент Лоренцо Пайва също е изпълнен с надежда. И все пак ще умре. Ще бъде жертван за благото на държавата. Ще умре. Значи е решено. Да, решено преди миг. Ще умре. И то за държавата. Ваше Величество още говори за държавата. А защо не? Разбирам, струва ви се, че съм казал, че не вярвам в държавата. Действително го казах. Но казах също, че ще действам така, все едно, че вярвам в нея. Ту забравяте, ту помните твърде добре, Дони Иньес. Съветвам ви да не помните какво казах Фонзи, да го наречем пристъп на откровенност, докато онези умници избягаха, за да не ме чуват. Сир, тъй като Ваше Величество знае вече за съществуването на детето... Стига с това дете! Послужихте си с бъдещото си дете, за да размърдате някогашното у мен. Сметнахте, че проявявате ловкост, като ме уведомихте за майчинството си точно сега. Но всъщност проявихте непохватност. Значи Ваше Величество му упреква, че не съм била достатъчно ловка? Да, упреква ми. Не съм и смятала, че проявявам ловкост. Разказах ви за внука ви в момент, когато страдахте и бяхте слаб, не за да се възползвам от моментната ви слабост, а защото тогава говорихте истината. От своя страна аз също исках да я кажа и да отвърна на доверието с доверие. Позволете ми да ви имам доверие, сир. Вие никога на никого не сте се доверявали.
Понякога съм се доверявал на страха, който този някой изпита. Може би ще се очурите, сир, че вече не се страхувам от вас. Тогава, когато ме предупреждаваха да внимавам с вас, аз си казах: не, бащата на мъжа, когато обичам, няма да ми стори зло. Ето защо, сир, не изпитвам и не мога да изпитвам страх от вас, въпреки че от доста време насам изпитвам смътен страх от нещо неопределено. Давате си ясна сметка за собствената си щедрост и дори очаквате отплата. Изненадали сте ме в момент на слабост. Несъмнено ще ви достави голяма радост, ако можете да си кажете така, както правят всички жени. Дори да е крал, той е нещастен като всички мъже. Но аз не съм слаб, Тони и Ниес. Правите голяма грешка. Вие и някой други. Сега ви моля да се оттеглите. Ето вече часове сновете покрай мен като пеперуда около пламъка. Всички жени, забелязвал съм това, обикалят упорито около нова, което възнамерява да ги изгори. Ще ми изгорите ли, сир? Колкото и малко да струвам, все пак има две същества, които се нуждаят от мен. Трябва да живея заради тях и заради мен също. О, да, и заради самата мен. Но... лицето ви помръкна. Не изглеждате добре. Извинете ме, поверителните разговори винаги леко ме притесняват. Хайде да спрем до тук и се приберете спокойно в него. Поне няма да му убиете преди да съм го целунал още веднъж. По това време се опасявам единствено от разбойници по пътя. Много ли са хората ви? Само четирима. Въоръжени? Леко. Но нощта е светла и без капани. Погледнете. Утре времето ще бъде хубаво, небето е пълно със звезди. Всички онези светове, които не са видели изкуплението. Виждате ли стълбата? Стълба? Стълбата, която отива към небето. Стълбата на Яков, може би? Не, съвсем не. Стълбата от ада към небето. Изминавах това разстояние без да спирам цял живот. Качвах се и слизах постоянно от ада до рая и обратно. Защото въпреки всичките ми грехове, живях обгърнат от Божията благословия. Още едно странно нещо. О, една звезда угасна. Ще изгрее наново някъде другаде. Педро не само няма да служени за инфантата, но това ще го настрои безвъзвратно против мен. Прибавям още един риск към онова кошмарно на метал от рискове, което влача върху себе си и след себе си. Защо е обидом? Безполезно дело. Поне да приключи незабавно, гризението е за предпочитане пред продължителното колебание. Стража! Повикайте капитан Батале.
колкото повече претеглям жестокостта на това, което правя, толкова повече затъвам в него, защото започва все повече да ми харесва. На вашите услуги, сир. Капитане, Дони Иньес де Кастро излезе от тук и пое към Мондего с четирима слуги и слабо въоръжение. Вземете хора и я настигнете. Жестоко е, но е необходимо. Постарайте се да не претупате работата. Хората са способни на всякакви дяволи, за да не умрат. И свършете всичко с един удар. За някой е прекалено бързо да ги убият с един удар, но нея. Нея с един единствен. Кълна се в честа си и не искам да страда. Току-що видях тази дама да минава. Явно не подозира нищо. Успокоих я веднъж завинаги. Трябва ли да заведа изповедник? Излишно е. Душата е гладка като лицето й. Капитане, вземете сигурни хора. Този нож тук е съвсем сигурен. Нищо не е съвсем сигурно, когато става дума да убиеш. Върнете тялото в дворцовия параклис. Ще се наложи да го видя самия. Тръгвам, сир. Каква ли неведома запушалка ми пречи да надам вика, който ще я спаси? Утре времето ще е хубаво, небето е пълно със звезди. Има още време. Все още. Когато тя гледаше звездите, очите бяха като спокойни езера. Сега вече е късно. Отсъдих и вечен живот, а аз самия ще мога да си поема дъх. Стража, донесете свещи, доведете всички, които намерите в двореца. Господа, Дони Иньес де Кастро я няма вече. Тя ми съобщи за предстоящо раждане на незаконно дете на принца. Наредих да я екзекутират, за да запазя чистотата на трона и да спра броженията и позора, които предизвика в моята държава. Това е последната ми и най-важна присъда. Едно такова решение не се взима без болка. Но освен тази нещастна жена, аз имам своето кралство, имам своя народ, имам своите поданици. Имам товара, който Бог ми е поверил, и имам договора, който сключих с поданиците си, щом приех да стана крал. Кралят е като голямо дърво, което трябва да пази сянка. Като че ли Божията сабя прозвуча над мен? Бързо намерете лекар! Спирам да лъжа. Мирайте в името на небето, ако Педро стане крал, съм загубен. Вече не ти искам тайната, донегаш, моята ми стига. Оставям те. Оставате ме, Фада. Не, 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 вие няма да умрете, нали? След ми ще бъде мъртъв и умрукът на сина ми ще те смаши. Може би и днес не е мъртва. Една бележка. Надраскайте два реда и ще ги настигна. Мъртва е, Бог ми каза. И ти си мъртъв. Не, не е възможно. Ще ти изтръгна сърцето и ще ти го покажа. Не, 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 не. Преди да издъхнеш, ще видиш собственото си сърце. Кой ви каза? Бог ми каза. Ме довеждайте до отчаяние. Отчаянието на другите не може да ми вдъхне вече страх. Господарю, живейте, живейте, умолявам ви. Някога отстъпвам на онзи, който не ме моли. Но никога на онзи, който ме моли. Живейте още малко, само малко, колкото да избягам. Господа, не зная как бъдещето ще оцени екзекуцията на Дони Иньес. Може би като добро, може би като зло. Каквото и да стане, Егаш Коелю е този, който я вдъхнови повече от всеки друг. Погрижете се да отговаря за това пред краля.
моя син! О, Боже мой! Промеждутъка, който ми остава, преди съвета да прозвучи отново и да ме смаже, направи така, че тя да разсече ужасния възел от противоречия. Така, че поне миг преди да престана да живея, да узнае какъв съм всъщност. Паш! Син! Нека невинността на това дете ми послужи за охрана, когато се представя пред моя съдя. Син! Не се страхувай и остани до мен, каквото и да стане, дори да умра. Син! Бог ще те възнагради, братко мой. Син! Най-добрия и най-злия. Когато възкръсна... О, сабята. Сабята. Боже мой, имай милост. Кралят умря. Намерете лекар! Виждате, че е мъртъв! Да се творят вредните на горяча! Слушахте Мъртвата кралица от Анри де Монтерлан. Превод и радиоверсия Даниела Манолова. Редактор Ина Вълчанова. В ролите Малин Кръстев, Искра Донова, Маргита Гошева, Любомир Ковачев, Веселин Мезеклиев, Иван Радоев, Христо Петков, Румен Трайков, Петър Горанов и Павлин Димитров. Екип в студиото Живко Марев, Димитър Василев, Верислав Гълъбов. Звукови ефекти Силвия Гочева. Използвана е музика от Асен Аврамов. Режисьор Иван Добчев.